Здравейте на всички, които ме гледате. Ви казвам само едно. Здрасти! Здрасти! И да, нека минем към по-сериозната част. Все пак всеки мисли, че най-много печели Майнкрафт, като известност и глупости. Аз имам за известност за кеф. Но наистина просто най-вероятно да, и извинете за лекото спиране просто. Това все пак не има домашни, малко да си го не опиша. И добре, сега. Просто няма как да не пука кой на кой се абонира всъщност. Да, просто вижте какво. Не може само да има снимане. Точно заради това решихме един монат. Но сега ще си снимам, когато си искам, без някакво. Да, и въпросът ми е, че просто някои печали така го правят на 5 абона, само ето аз на един, защото не съм за известност. Знам, че има много хейтване на този клип, но така. Не ми трябва особено общо за ето ден. И доста съм играл Майнкрафт. И си изтрих. Просто не чакай толкова много да снимам на Майнкрафт. Това аз си имам различни интереси. Не толкова Майнкрафт, не е много толкова колко гледания ще имат един клип. Си пак да са кефлите в Фейсбук, които са някакви мангалки. Да. Да, и ето ми го в Скайп, ако се чуете. Ето ми го в Скайп, ако се чуете. Ето. Да. Ето ми ги абонатчетата. Всичките са готини за мен. Да. И просто, ако искате да го правите, все пак според мен хейт е излишен. Просто си го мислим, но според мен, щом не харесваш нещо, с какво да го напишеш? За да може да получиш един лайк на поста ми. Затова ли? Това е тъпо за мен. Да, всеки си има различно на нещата. Пак повтарям, ето ми скайпа. Да, не ми гледате описанието, моля, ако се не може да се разформирова и това си кефа. Да. Аз спит защо съм толкова my subscriptions, просто Captain Sparkles, Skydust Minecraft, Smosh, PewDiePie, не Smosh не толкова много, Бодючо и Jeremy ACF са доста твърде много активни. Добре, ще ви поставям Бодючо. Просто не се познавам с някакви геймер. Просто познавам с някакви пчели, които са им приятели. Извинете, трябва и да се учи малко. Не само да кизнеш пред компа и да правиш някакво. Да. Сега ще чуем някакви идиотщи. Ето, просто нямам дума. За тези, които имат по 3 абонатчета като мен и казват омага, защо бе, защо не може, защо имам само 3 абоната? Пичове, аз имам 3 абоната от 9 от октомври, даже не съм сигурен, от октомври миналата година. Не, аз имам YouTube акаунт от януари, но просто не ми се говори, просто смешно. Не си купувам някои игри. Това си е мой избор. Мой избор си е да снимам на CS.
Това си е просто мой личен избор. Да. Фен съм на рапа, Кръстко най-много. Така. Затова просто не се прави аз кефем, защото не обичам просто някой да ме псува. Хейтвайте, спомнете на този клип, петичвах съм в то. И да, просто смешно. И да, ще качвам клипове на Happy Wheels, на Counter Strike, не, Warzone и така. Просто нямам толкова. Не нямам това влачета. Важно е да си играя. И така. Все пак аз имам и ако личен живот. За това. Моля ви, не ми спомнете за трите блочета. Вече много стискали, но просто ако започнете по някакви логофрени, да казвате, ме кае, защо ми качваш клипове? Качвай клипове веднага. И така, просто, да. Изтрих си някои тъпи неща, ще качвам на Стенли Парабол. И да, бъбъл. Аз пък, да. То е просто лигавен на мен, ако си мислите. Лигава се. И така, не какво си мислите. Така. Баба! Бай-бай. И точно ето бай-бай.